Сега ще направя един клип, който от бая време искам да направя. Ще се забавих бая тук последно време с видеята. И този клип ще е за анаболното мислене. Анаболното мислене, това е термин, който се откраднах тук наскоро. Обаче е начин на мислене, който лично аз поне прилагам от доста време. Като това е, може би, най-важният аспект, като става дума за мъжкия живот, поне според мен. Като, тренировките са много важни, физическата форма. Диетата, оптимизирането на хормоните също са много важни неща. Но, може би най-важното нещо е начина на мислене. Защото всички знаем, че рано или късно ще има някакви моменти, в които не може да тренираш, не си в добро физическо състояние, примерно болен си или имаш някакви здравословни проблеми, или пък хормоните не са на ниво. Изпилен си от всякъде, в някаква отвратителна стресова ситуация си, буквално тестостеронът ти е, деца вика, на нула. Рано или късно такива ситуации ще има. И нещо, което те е изкарало тези ситуации, е начина на мислене. И именно, ако може да го наречем такъв анаболен начин на мислене. Което, какво е сега това анаболен начин на мислене? Ако мога да го обясня по възможно най-простия начин и как го разбирам аз е, това е начин на мислене, чрез който реално не може да изгубиш. Мисъл, каквото и да става, няма как да излезеш от ситуацията на минус. В случая, примерно, да речем, губиш голяма сума пари. Обаче знаеш, че даже и да ги изгубиш, в крайна сметка ще ги направиш пак. И имаш още повече мотивация да ги направиш. Това е буквално точен и ясен пример за анаболно мислене. Просто до такава степен вярваш в себе си и в способностите си, в качеството да излезеш от ситуацията в бъдеще и да я направиш положителна. И тая увереност и тая вяра в себе си те кара да печелиш винаги. Буквално колкото и да е негативна ситуацията, в абсолютно всеки случай я обръщаш позитивно. Буквално е като някакъв чийт код. То става даже малко и опасно от време на време, защото почваш да се усещаш как сам се вкарваш в такива ситуации. Ако примерно си имал доста такива трудни положения, от които си излязал и си видял, че си изкарал всъщност позитива, не негатива, почваш малко или много сам да се вкарваш в такива ситуации, което е до някаква степен опасно, но пък до някаква степен знаеш, че ще научиш много от тях. Знаеш, че ще изкараш някаква мъдрост. Така че това е анаболното мислене. Единствената уловка е, че това е някакъв майндсет, някакъв начин на мислене, който не можеш да го фейкнеш. Не може да го правиш изкуствено, не може да го измислиш, не може да се насилиш да го правиш. Това е начин на мислене и въобще философия за живота, можете да наречем, която си идва от само себе си. Идва след като си бил в някакви такива тегави ситуации и си видял, че можеш да излезеш с позитив. Това е единствения вариант да се здобиеш с този начин на мислене. Може и изкуствено сам да се вкарваш в такива ситуации и лека по лека да го изградиш, ако все още го нямаш този начин на мислене, ама това е вариант. Просто излизаш от кофти ситуации и виждаш, че рано или късно всеки път излизаш и всеки път си на плюс. Това е.